Какви разположения са необходими за успех в придобиването на добродетелите въобще и как трябва да насочваме работите за постигане на една от тях? За придобиване на добродетелите е необходима мъжествена и велика душа, също и воля не слаба и мекушава, но решителна и силна, с вярно предвиждане на всички пречки и тежки трудове и с готовност да ги подеме и понесе. В основата на такива разположения трябва да лежи силната обич към всяка добродетел и към целия добродетелен живот въобще и пламена ревност към него. В това се заключава духовната сила, която ни движи по пътя на добродетелта. Ето защо тя непрестанно трябва да бъде възгряване, за да не ослабне и се изтощи, защото заедно с това неизбежно ще се прекрати и самото движение. И тъй, не се лени да възгряваш своята ревност към добродетелта, като размисляш със сърдечно участие колко богоугоден Богу е добродетелният живот, колко е хубава и възвишена добродетелта сама по себе си и колко необходима и благотворна е тя за нас, понеже в нея е началото и краят на нашето истинско съвършенство и преуспяване в него. Ето защо постарай се всяка сутрин внимателно да разглеждаш и предвидиш какви случаи може да ти се явят през деня за извършване на едно или друго добро дело, свързвайки това и с желание и с решение непременно така да постъпиш. А при вечер изпитвай себе си дали са изпълнени и как са изпълнени твоите сутрешни добри мисли и желания. След това на другата сутрин възобнови отново същите намерения и желания с жива ревност и усърдие да ги изпълниш точно. Старай се да насочваш всичко това за упражняване в тази добродетел, към която си решил да навикнеш сега. По същия начин и примерите на светиите и молитвите и размисъла за живота и страданията на Господа Христа и всичко друго, което се счита за пригодно и необходимо за преуспяване в добродетелите и в духовния живот, трябва да бъде насочвано от тебе предимно към тази добродетел, с която се занимаваш. Но и от всякакви случайности през деня, колкото те да са разнообразни, гледай да се ползваш, доколкото е възможно, така че чрез това не само да не се разстройва, но напротив, все повече да се укрепва и укоренява навика към тази добродетел, за която ти сега особено ревнуваш. Като предел на такъв навик ще бъде да стигнеш до такова положение, че добродетелните действия, било външни, било вътрешни, да бъдат извършвани с такава лекота и готовност, с каквато по-рано са били вършени дела противни тям. А това значи навика към добродетели да се докара до там, че те да ни станат като естествени. Ще ти припомня казаното преди това, че колкото повече вътрешни или външни препятствия се срещат при придобиване на някоя добродетел, толкова по-бърже и по-дълбоко тя ще се вкорени в душата ни, ако с пълна решителност и без да жалим себе си, ние се насочваме към преодоляване на пречките. Подходящи изречения от свещеното писание, ако се произнасят гласно или даже само на ум, оказват чудесно въздействие за отпечатване в ума образа на желаната добродетел и за възбуждане в сърцето разположение към нея. А едното и другото дават голяма подкрепа на този, който ревнува за придобиването й. Потърси такива места от свещеното писание за желаната от тебе добродетел и ги заучи, за да ги имаш винаги готови. След това, колкото е възможно по-често ги повтаряй в ума си, особено когато дойде в движение противоположната на добродетелта страст. Например, когато се трудиш да придобиеш добродетелта на търпението, можеш да избереш да заучиш и често да повтаряш следните места от свещеното писание. От търпеливия човек разум много. Горко вам, когато сте изгубили търпението. Дълго търпелив е по-добър от храбър и който владее себе си по-добър е от завоевател на градове. С търпението си спасявайте душите си. Нека с търпение изминем предстоящото нам поприще. Ето, ние облажаваме търпеливите. Блажен е оня човек, който търпи изкушение. Търпелив пък нека бъде съвършено нещо. Търпението ви трябва. Към това можеш да прибавиш и свои кратки молитвени изречения,
като следните и подобни на тях. Боже мой, кога сърцето ми ще придобие търпение? Кога ще започна да понасям всяка неприятност със спокойно сърце, за да се радва моя Бог за мене? О, колко обични сте ми вие скърбите, които ме правите подобен на моя Господ Исус, който заради мене е пострадал. Исусе мой, дай ми макар понякога спокойно да поживея посред хиляди скърби, заради славата на Твоето име. Блажен ще бъда аз, ако и всред огъня на скърбите се възпламени от желанието да понеса още по-големи страдания. Такива молитви трябва да казваш, за да напредваш добродетелите, като се приспособяваш всеки път към тази добродетел, в която се упражняваш, както ни внушава духа на вярата и благочестието. Такива кратки молитви могат справедливо да бъдат наречени според пророк Давида пътеки в сърцето, които са насочени към Бога. Те, като излизат от сърцето с пълна вяра и надежда, възкачват се към небето и достигат до Бога. Това са въздишките, които никога не са скрити от очите на милосърдния Бог. Това са призиви, които винаги се чуват и разбират от многомилостивия Господ. Но не трябва да забравяме да прилагаме към тях следните две уверености, които са като две крила. Първата е, че Бог се радва, когато ни вижда да се трудим за придобиване на добродетели. И втората е, че когато ние горещо желаем да се усъвършенстваме в тях, ние нищо друго не търсим, освен това, как да угодим на Бога. Какви разположения са необходими за успех в придобиването на добродетелите въобще и как трябва да насочваме работите за постигане на една от тях? За придобиване на добродетелите е необходима мъжествена и велика душа. Също и воля не слаба и мекушава, но решителна и силна, с вярно предвиждане на всички пречки и тежки трудове и с готовност да ги подеме и понесе. В основата на такива разположения трябва да лежи силната обич към всяка добродетел и към целия добродетелен живот въобще и пламена ревност към него. В това се заключава духовната сила, която ни движи по пътя на добродетелта. Ето защо тя непрестанно трябва да бъде възгряване, за да не ослабне и се изтощи, защото заедно с това неизбежно ще се прекрати и самото движение. И тъй, не се лени да възгряваш своята ревност към добродетелта, като размисляш със сърдечно участие колко богоугоден Богу е добродетелният живот, колко е хубава и възвишена добродетелта сама по себе си и колко необходима и благотворна е тя за нас, понеже в нея е началото и краят на нашето истинско съвършенство и преуспяване в него. Ето защо постарай се всяка сутрин внимателно да разглеждаш и предвидиш какви случаи може да ти се явят през деня за извършване на едно или друго добро дело, свързвайки това и с желание и с решение непременно така да постъпиш. А при вечер изпитвай себе си дали са изпълнени и как са изпълнени твоите сутрешни добри мисли и желания. След това на другата сутрин възобнови отново същите намерения и желания с жива ревност и усърдие да ги изпълниш точно. Старай се да насочваш всичко това за упражняване в тази добродетел, към която си решил да навикнеш сега. По същия начин и примерите на светиите и молитвите и размисъла за живота и страданията на Господа Христа и всичко друго, което се счита за пригодно и необходимо за преуспяване в добродетелите и в духовния живот, трябва да бъде насочвано от тебе предимно към тази добродетел, с която се занимаваш. Но и от всякакви случайности през деня, колкото те да са разнообразни, гледай да се ползваш, доколкото е възможно, така че чрез това не само да не се разстройва, но напротив, все повече да се укрепва и укоренява навика към тази добродетел, за която ти сега особено ревнуваш. Като предел на такъв навик ще бъде да стигнеш до такова положение, че добродетелните действия, било външни, било вътрешни, да бъдат извършвани с такава лекота и готовност, с каквато по-рано са били вършени дела противни тям. А това значи навика към добродетели да се докара до там, че те да ни станат като естествени. Ще ти припомня казаното преди това, че колкото повече вътрешни или външни препятствия се срещат,
при придобиване на някоя добродетел, толкова по-бърже и по-дълбоко тя ще се вкорени в душата ни, ако с пълна решителност и без да жалим себе си, ние се насочваме към преодоляване на пречките. Подходящи изречения от Свещеното писание, ако се произнасят гласно или даже само на ум, оказват чудесно въздействие за отпечатване в ума образа на желаната добродетел и за възбуждане в сърцето разположение към нея. А едното и другото дават голяма подкрепа на този, който ревнува за придобиването й. Потърси такива места от Свещеното писание за желаната от тебе добродетел и ги заучи, за да ги имаш винаги готови. След това, колкото е възможно по-често ги повтаряй в ума си, особено когато дойде в движение противоположната на добродетелта страст. Например, когато се трудиш да придобиеш добродетелта на търпението, можеш да избереш да заучиш и често да повтаряш следните места от Свещеното писание. От търпеливия човек разум много. Горко вам, когато сте изгубили търпението. Дълготърпелив е по-добър от храбър и който владее себе си, по-добър е от завоевател на градове. С търпението си спасявайте душите си. Нека с търпение изминем предстоящото нам поприще. Ето, ние облажаваме търпеливите. Блажен е оня човек, който търпи изкушение. Търпелив пък нека бъде съвършено нещо. Търпението ви трябва. Към това можеш да прибавиш и свои кратки молитвени изречения, като следните и подобни на тях. Боже мой, кога сърцето ми ще придобие търпение? Кога ще започна да понасям всяка неприятност със спокойно сърце, за да се радва моя Бог за мене? О, колко обични сте ми вие скърбите, които ме правите подобен на моя Господ Исус, който заради мене е пострадал. Исусе мой, дай ми макар понякога спокойно да поживея посред хиляди скърби, заради славата на Твоето име. Блажен ще бъда аз, ако и всред огъня на скърбите се възпламени от желанието да понеса още по-големи страдания. Такива молитви трябва да казваш, за да напредваш добродетелите, като се приспособяваш всеки път към тази добродетел, в която се упражняваш, както ни внушава духа на вярата и благочестието. Такива кратки молитви могат справедливо да бъдат наречени според пророк Давида пътеки в сърцето, които са насочени към Бога. Те, като излизат от сърцето с пълна вяра и надежда, възкачват се към небето и достигат до Бога. Това са въздишките, които никога не са скрити от очите на милосърдния Бог. Това са призиви, които винаги се чуват и разбират от многомилостивия Господ. Но не трябва да забравяме да прилагаме към тях следните две уверености, които са като две крила. Първата е, че Бог се радва, когато ни вижда да се трудим за придобиване на добродетели. И втората е, че когато ние горещо желаем да се усъвършенстваме в тях, ние нищо друго не търсим, освен това как да угодим на Бога.